Искам да ви покажа една пратка, която дойде днес от Германия. Поръчах се миналата седмица. Погледнете какви красоти. Шаренко, шаренко. Това е ръчно-багрена прежда за чорапи от магазин Абел Нит Воле. Собственичката се казва Алена. Тя има YouTube канал, говори на руски. Състава е 75% вълна, 25% полиамид. Стандартен състав за чорапи. Два вида по 100 грама. Ето, цветове. И 3 по 20 съм си избрала, за да шаря чорапите. Този такъв вариант. И разбира се, жълтичко. Много обичам жълто по чорапите да има. Много ми е слънчево, много ми освежават. Задължително жълтичко се слага. И подарък ми е сложила 5 маркера. Да. Много съм доволна от поръчка. Предната пратка, която получавам днес от Performance. Погледнете вътре какви красоти има. Това всичко е чорапена прежда. 6 катова и 4 катова. Нека да я разгледаме. Ето това съкровище се съдържаше в кашончето. Всичко е за шарени чорапки. Сега ще бъдат наредени до другите. И ще има да плетем. Искам да ви покажа една от последните ми работи. Ето този е лек. Изплетене за Performance и с тяхна прежда. Ето я. Натуралика. 50% памук, 50% лиоцел. Кълбенцето е 50 грама, 110 метра. Аз го плетах на 3,5. Ластика и бието и тук на 3,25. Това е мой модел. Performance ще го публикуват в сайта си. Гърба е чист. Още една работа. Довършена, готова. Това са шарени чорапки. Съчетани с една нишка мохер. Може да се види. Вижда се. Да, ето. Съчетавала съм чорапената прежда на Performance, която е тънката от 4 катовата. И съм си въртяла ленти, които не съвпадат. Такава е идеята, да не съвпадат. Ето, тук малко има. Но общо взето това е. Шарени чорапки от остатъци. Между другото, забравих да кажа тук по тази работа. Както виждате, преждата има възелче. Нямаше как да го скрия това. Но ми харесва как модела се разположи. Точно когато тук почва да се разширява, съвпада с V-образното деколте и то завършва точно когато започва този панел. Да, сама да се похваля как добре съм си го направила. Тук малко имам по-нестегнато съм плела, но с памука е така. На памука личи винаги. Малко да се отпусне ръката и личи. При вълната това го няма. А тези чорапи отиват за продажба.